О, супер. Ама Стринки, ще се прибиеме. Ще се прибиеме! И що? В едната ръка такова, в другата такова. Нали трябва да ти донеса милиционерски обяд? Не мога да го проверя. А на това ни е такова де. Студено? Студено майка му да ева. Тук малко намирисва. Не знам, на лошо такова. Сигурно ще е от корумпираното офисче. Ще мирише от този корумпиран офис. Айде отвори като ми. Сега то студено и пак и да мириши. Отвори бе. За какво ми е този плик? За какво ми е този плик? Ще трябва да го пребера. Ти пеем песничка? Не, нищо. Що? Болен ми лежи, болен войвода, малко кради спевски, сака в парламента, малко кради с цветелина, банка дженерали, ме вере банка и... Кога ще одите с Бойко да съдите Макдоналдс? Кажите. Върви ти съди. Що Мастринки, не дава ли тази скрънца? Майка му деба крадлива. Много краде у банки обаче. Да краде. И на теб ти харесва Букулка Борисов да краде. Марияне. Кажи Мастринки. Излез ще влезе някой. Кой да е? Кой ще влезе, Мастринки? Клиент. Клиент ще влезе. Аз разбирам, шиши ти отрочи да краде, ама Букулка Борисов да краде. Какво? Го начукам на жена му и нащиркам му устинцата крадливи. Айде, тъй. Айде върви да бе. Ще одя, Мастринки. Място най-лучи тук. Що те бържи преглъщаш като магнитска патка? Защото влезе някой. Неговото е. Ще те води ли на море? Ще му води. Къде? Кажи де. Аз ти кажа. Какво ще ми кажеш? Кога ще му води? И че то сега за време за море. Август месец и баба мой. Къде, Мастринки? Върви за вода махане ми се. Отивам.